Всегда ныне и присно, веки веков. Амин. На Господа да се помолим. Господи, помилуй. Господи Боже наш, на Тебе се молим и от Тебе просим да се отпечата светлината на лицето Ти върху рабите Ти, Марай и Павлина, рабът и Димитър, и да се отпечата кръстът на единородния Твой Син в сърцата и помишленията им, за да отбягват суетата на света и всеки лош замисъл на врага да следват Твоите повеления. И дай, Господи, неотречено да остане светото Ти име върху тях, като бъдат съединени в удобно време със светата Ти църква и усъвършенствани чрез страшните тайни на Христа Твоего. Така името на единородния Ти Син и Светия Дух възлагам ръката си върху рабинята Ти Марай и върху рабинята Ти Павлина, които са се удостоили да прибегнат към светото Ти име и да се запазят под заслона на крилете Ти. Отстрани от тях старата вълна се заблуда и ги изпълни с вяра, надежда и любов към Тебе, за да познаят, че Ти едничък си Бог истинен, единородният Твой Син, Господ наш Исус Христос и Светия Твой Дух. Дай им да постъпват по всички Твои заповеди и да пазят угодното на Тебе. Защото Амин. На Господа да се помолим. Господи, помилуй. Господи, Саваот Боже Израиля, в който изцерява всяка воля, очисти творението на Твоите ръце и като употребиш силното си действие с мъжи сатаната, скоро подозети им. Дай им да побеждават в Него и да чистите му духове, да получават като Тебе милост, да се удостоят през смъртните и небесни Твои тайни и слава да отправя за Тебе, Отца и Сина и Светия Дух, сега винаги во веки веков. Амин. Вечни и владико Господи, който си сътворил човек, който се е скрил и се загнездил в сърцата и изгони от тях всеки лош и нечист дух, който се е скрил и се загнездил в сърцата и изгони от тях всеки лош и нечист дух, който се е скрил и се загнездил в сърцата. Дух на заблуда, дух на лошота, дух на идолослужение и всяко користолюбие, дух на лъжа и всяка нечистота, която се върши по научаване от дявола. И направи ги разумно овци на светото стадо на Христа Твоего, почетни членове на църквата си, съсъди осветени, дъщери и наследници на царството, тъй като преживеят заповедите, като запазят печата неповредено, вардат реката незапетнена, да получат блаженството на светиите царства. Бог благодата и милосърдие и човеколюбие на единородния Ти Син, с когото си благословен, заедно с пресветия благ и животворещ Твой Дух, сега винаги и во веки веков. Амин. Сега обръщаме се насам. Аз ще задавам въпроси. Павлина, ти ще си отговаряш сама, защото си достатъчно голямо, за да носиш отговорност за думите, които ти казала. Павлина, ти ще отговаряш вместо Марай, защото тя е много малка, за да носи отговорност за думите, които би казала. Добре. Отричаш ли се от сатаната, от всичките му дела, от всичките му ангели, от всичкото му служение, от всичката му гордост? Отричам се. Отричам се. Отричаш ли се от сатаната, от всичките му дела, от всичките му ангели, от всичкото му служение, от всичката му гордост? Отричам се. Отричам се. Отричаш ли се от сатаната, от всичките му дела, от всичките му ангели, от всичкото му служение, от всичката му гордост? Отричам се. Отричам се. Отрече ли се от сатаната? Отречох се. Отрекох се. Отрече ли се от сатаната? Отрекох се. Отрекох се. Отрече ли се от сатаната? Отрекох се. Отрекох се. Връщаме се пак напред. Това го правим, за да може живота, който сме водили преди църквата, преди Христос да остане зад гърба ни, за да можем да приемем Христос и Неговата църква в себе си. А самите въпроси се задават трикратно, за да сме абсолютно сигурни в отговорите, които даваме и да не можем един ден да се отвецем от тях. Съчетаваш ли се с Христа? Съчетавам се. Съчетавам се. Съчетаваш ли се с Христа? Съчетавам се. Съчетавам се. Съчетаваш ли се с Христа? Съчетавам се. Съчетавам се. Съчетали се с Христа? Съчетах се. Съчетах се. Съчетали се с Христа? Съчетах се. Съчетах се. Съчетали се с Христа? Съчетах се. Съчетах се. Вярваш ли в Него? Вярвам. Вярвам. При това, което сега ще прочета, е символа на православната вяра, символа на вярата, в която се кръщаваме днес. Това е едно от нещата, което всеки имащ себе си да православен християнин би трябвало да знае. Тоест едно от нещата, на което трябва да следиш да ли са научили. Вярвате ли? Съчетах се. Съчетали се с Христа. Съчетах се. Съчетах се. И поклонимо се, покланяйте се, как повтаряте след мен. Покланям се. Покланям се На Отца. на Отца И Сина. и Сина И Светия Дух. и Светия Дух. Единосъщна Единосъщна и неразделна Троица. и неразделна Троица. Амин. Благословен
окажат дъщери на светлината и наследници на вечните блага на Господа, да се помолим. Господи, помилуй. Пасваща на толкова гибелна за демоните и недостъпна за вражеските сили, с ангелска сила изпълнена, надежда на нея зависещи за създаването ни, защото призовах чудното, славно и страшно за враговете Твое име, Господи. Да се съкрушат под знака на Твоя кръст всички вражески сили, да се съкрушат под знака на Твоя кръст всички вражески сили, да се съкрушат под знака на Твоя кръст всички вражески сили. Молим Ти се, Господи, да отстъпят от нас всички въздушни и смъртни призраци, да не се укрие в тази вода тъмен демон, нито да слезе в кръщавания зълбо, който причинява потъмнение на мислите. Изгони, Господи, от него всеки лош и нечист дух, който се е скрил и се е загнездил в сърцето му. Изгони, Господи, всеки лош и нечист дух, който се е скрил и се е загнездил в сърцето му. Дух на заблуда, дух на лошота, дух на идолослужение и всяко користолюбие, дух на лъжа и всяка нечистота, която се върши по научаване от дявола, и направи го разумна отца на светото стадо на Христа, Твоего почетен член на църквата си, със осветен син и наследник на царството Ти, тъй като живее по Твоите заповеди, като запази печата неповреден, уварди дрехата незапетнена, да получи блаженството на светиите в царството. По благодатни милосърдие и човеколюбие на единородния Ти син, с когото си благословен, заедно с пресветия благ и животворящ Твой дух, сега винаги во веки веков. Амин. Сега, само ние се обръщаме насам. Аз ще задавам въпроси. Ще следите само местата. Ще задавам въпроси. Когато кръщаваме малки деца, сега те си отговаряха, ама ти си достатъчно голям, за да носиш отговорност за думите, които ти казват, така ще се отговаряш сам за себе си. Отричаш ли се от сатаната, от всичките му дела, от всичките му ангели, от всичкото му служение, от всичката му гордост? Отричам се. Отричам се. Отричаш ли се от сатаната, от всичките му дела, от всичките му ангели, от всичкото му служение, от всичката му гордост? Отричам се. Отричаш ли се от сатаната, от всичките му дела, от всичките му ангели, от всичкото му служение, от всичката му гордост? Отричам се. Отрече ли си от сатаната? Отрекох се. Отрече ли си от сатаната? Отрекох се. Отрече ли си от сатаната? Отрекох се. Добре, пак се обръщаме напред. Съчетаваш ли се с Христа? Съчетавам се. Съчетаваш ли се с Христа? Съчетавам се. Съчетаваш ли се с Христа? Съчетавам се. Съчетали се с Христа? Съчетах се. Съчетали се с Христа? Съчетах се. Съчетали се с Христа? Съчетах се. Вярваш ли в Него? Вярвам. Това, което сега ще прочета, е символа на православната вяра, символа на вярата, в която те кръщаваме днес. Това е едно от нещата, които всеки имащ себе си за православен християнин би трябвало да знае. Това е едно от нещата, което тримата вкъщи задружно сядате и учите, защото така трябва. Сега ще го прочета. А пък кръстниците ще стоят отстрани и ще внимават, дали не всичко прочетете. Вярвам в един Бог, Отец Съдържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо. В един Господ Иисус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало. Съчетах се. И поклони му се. Покланяйте се, повтаряш след мен. Покланям се Покланям се на Отца и Сина и Светия Дух, на Отца, Сина и Светия Дух, единосъщна единосъщна и неразделна Троица. и неразделна Троица. Мир на Господа да се помоли, Господи помилуй, за да се помилуй, за да и се изпрати благодата на избавлението и благословението Йорданово. На Господа да се помолим, Господи помилуй, за да дойде върху тази вода очистителното действие на свръхестествената Троица. На Господа да се помоли, Господи помилуй, за да се обезелание на да се сами човеколюбите да изградим чрез на Светия Дух и освети тази вода. Сами човеколюбите да изградим чрез на Светия, защото призовах чудното, славно и страшно за враговете Твои име, Господи, да се съкрушат от знака на Твоята всички вражески сили, да се съкрушат от знака на Твоята всички вражески сили, да се съкрушат от знака на Твоята всички вражески сили. Молим Ти се, Господи, да отстъпят от нас всички въздушни и смъртни призраци, да не се укрие в тази вода тъмен демон, нито да слезе в кръщавания зъл Бог, който причинява потъмнение на мислите и забъркване на ума. Но Ти преклонете главите си пред Господа.
Тебе, Господи. И усъвършенстваш тези, които са в благодатта. Сам благослови и този елей със силата, действието и слизането на Светия Твой Дух, та да бъде Той помазание за нетление, оръжие на правда, обнова на душа и тяло, отражение на всяко дяволско действие. Да внимаваме, алилуя, алилуя, алилуя. Благословен Бог, който просвещава, освещава всеки човек, идеш на света сега, винаги, во веки веков. Амин. Благословен Бог, който просвещава, освещава всеки човек, идеш на света сега, винаги, во веки веков. Амин. Благословен Бог, който просвещава, освещава всеки човек, идеш на света сега, винаги, во веки веков. Амин. Да внимаваме, алилуя, алилуя, алилуя. Благословен Бог, който просвещава и освещава всеки човек, идеш на света сега, винаги, во веки веков. Амин. Благословен Бог, който просвещава, освещава всеки човек, идеш на света сега, винаги, во веки веков. Амин. Благословен Бог, който просвещава, освещава всеки човек, идеш на света сега, винаги и во веки веков. Да, ще използваме само за да стъпи. Така. Стоиш сега така. Сега. Аз като я кръстя, като я помажа и като я пострижа малко, навсякъде, където сме я помазали, ако отиваш така с каблията, че всичко да остане по нея. Селей на радост в името на Отца и Сина и Святия Дух. Амин. За изцеление на душата и тялото, за да слуша вярата. Твоите ръце ми сътвориха и устроиха, за да ходи по стъпките на Твоите заповеди. Сега, знаеш какво ще направим? Аз ще ти подам ръка, като ти кажа, стъпваме с двете крачета тук и потапяме ръчичките тук. Окей? Кръщава се рабинята Божия Марая в името на Отца. О, така, хубаво, с двете ръчички. Дай другата. Амин. Сега излизаме, пак стъпваме на хавлийката. Давай. Държате, няма страшно. И Сина. Това го правим още два пъти. Давай сега. Амин. Давай двете ръчички. Излизаме пак. И Света го Духа давай трети път. Излизаме на хавлийката. Така, сега обръщаш се към мен. Кръснат с лицата на моето масло и казваш амин. Добре. Печадара Духа Света. Амин. Печадара Духа Света. Печадара Духа Света. Печадара Духа Света. Амин. Печадара Духа Света. Амин. Печадара Духа Света. Амин. Печадара Духа Света. Амин. Постригна се рабинята Божия Марая. Мама, искаш ли как помагаш? Ако ти нямаш Да обратно хвана аз. ето само това Окей, ще добре. отрежа. Мъничко само ще отрежа, мъничка. Няма да разваляме прическата. Тръгва се рабината Божия Марая в името на Отца и Сина и Святия Дух. Амин. Амин. Виж колко мъничко сме взели. Така, сега навсякъде където се рабинята Божия Павлина. Селей на радост в името на Отца и Сина и Святия Дух. Амин. За изцеление на душата и тялото, за да слуша вярата. Твоите ръце ме сътвориха и устроиха, за да ходи по стъпките на Твоите заповеди. Кръщава се рабинята Божия Павлина в името на Отца. Тапяш. Амин. И Сина. Сняй. Същото нещо правим. Амин. И Света го Духа, Павел. Идеш, стоиш, сърцето малко в страни да ги оправим. Така. Печат да Духа Света. Амин. Печат да Духа Света. Амин.
Печадара Духа Святаго. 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 Амин. Открива се Родината Божия първина. Като направиш снимка, като е постил, да направиш снимка. Отца и Сина и Светия Дух. То повече падна долу. Как го преживяваш? Няма проблем. Да, навсякъде също е пусто. Как ще го оставим? Ако искаш след това да я намеря тя самата. Вселейна радост в името на Отца и Сина и Светия Дух, амин, за изцеление на душата и тялото, за да слуша вярата. Твоите ръце, причове ръце, ръкавите може да се подаш. Колкото можеш, така малко по-нагоре. Пазим ръкавите. Твоите ръце ми се отвориха и устроиха, за да ходи по стъпките на Твоите заповеди. Кръщава се рабът Божи Димитър в името на Отца. Таващо хубаво ръцете. Амин. И Сина. Същото нещо. Амин. И Святаго Духа трети път. Амин. Амин. Стигаше първа работа с коса. Печадара Духа Святаго. Амин. Печадара Духа Святаго. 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 Открива се. Турбичка с коса няма да. Ето какво ще малко стърчи. Името на Отца и Сина и Светия Дух. Така. Хубаво, посякаме. Так да ти кажа честито вече християни. Благодаря. Да си жив и здрав най-вече. Цялото ти семейство. Всички да сме живи и здрави. Дай Боже. Во Христа препостеся. Алилуя. Кай банярна флораше е банярното молитво. Во Христа крестисте ся. Во Христа препостеся. Алилуя. Во Христа крестисте ся. Во Христа Евангелието от Евангелист Матей. Слава Тебе, Господи, слава Тебе! Да внимаваме. В онова време 11-те ученици отидоха в Галилея на планината, дето им бе заповядал Исус. И като го видяха, поклониха му се, а някои се усъмниха. И като се приближи, Исус заговори и им рече: даде ми се всяка власт на небето и на земята, и тъй идете, научете всички народи,
като ги кръщавате в името на Отца и Сина и Светия Дух и като ги учите да пазят всичко, що съм ви заповядал. И ето аз съм с вас през всички дни до свършека на света. Амин. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Оправдана си, просветена си, осветена си, умита си с името на Господа нашего Исуса Христа и Духа на Бога нашего. Ти се кръсти, ти се миропомаза, ти се освети, ти се уми в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Оправдана си, просветена си, осветена си, умита си с името на Господа нашего Исуса Христа и Духа на Бога нашего. Ти се кръсти, ти се миропомаза, ти се освети, ти се уми в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Оправдан си, просветен си, осветен си, умит си с името на Господа нашего Исуса Христа и Духа на Бога нашего. Ти се кръсти, ти се миропомаза, ти се освети, ти се уми в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Помилуй ни, Боже, според великата си милост, молим Ти се, чуй ни и ни помилвай. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Още се молим за благочестивия православен български народ и за цялото наше христолюбиво воинство. Още се молим за високо преосвещение. Слава Тебе, Христе, Боже, упование наше, слава Тебе. Слава Отцу и Сину и Светому Духу, нине и присно и во веки веков. Амин. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Христос, истинският наш Бог, който благоли се кръсти от Йоан Йордан заради нашето спасение, по молитвите на своята пречиста и непорочна света Майка и на всички свои свети да ни помилва и спаси. Една малка усмивка. Научете го да се усмихва това дете. Честито на вас, Бог да ви дава сили и здраве, за да можете да се справите с отговорността, която поехте току-що. Това ще ги дадем на най-отговорния човек от семейството. Заповядай, трите са, може да ги ламинираш, както си направил с кръщевото свидетелство. Хавлиите.
Грижи за дяда. Спокойно, благословение. Хайде, живи и здрави, благословени да си. Дай Боже, дай. Цялото семейство, да ви барай, всички сте здрави. Дай Боже. Да. Особено тези, които играят към ансамбъла. Най-много ти е красива.
Не то обелиск носи. Najvažnije mučka pa, ali se Hrišćanina i živa i zdrav. Koji najbolji? Koji najbolji? Не само те неделя. Няма значение, но кой najbolji? Ajde. Айде, живи и здрави на всички. Всичките.
Женичката най-лоно. 100 години да живее. Не можа да чуя колко години. 100 години да живее. Ей, това е. Здравей, Илия. Айде на здраве на всички, да сте живи и здрави. Thank you.
Кажи, вodice,